ще посетим околностите на село Стоилово, ще пребродим вековните дъбови гори, ще посетим стародавни параклиси, ще прегазим река Велека и река Мечидол, които са коражли естествено, и ще се поклоним пред паметника на преображенци на Петрова нива. Утре ще попаднем в царството на зелениката по маршрута село Българи, Трионски дол, ще запалим свещ манастирчето Света Троица и ще дадем курбан за Странджа и за всички нас. В неделя ще извършим поклонението в най-святото място за нестинарството – голямата язма във Влахов дол, за да поддържаме жива тази древна традиция. Съвсем наскоро по проект, финансиран от оперативна програма Околна среда, приключихме атрактивната си екопътека Извори на река Младежка Голямото кале, която е на страна от обектите на фестивала, но която препоръчваме да посетите. Позволете ми да благодаря на ръководствата на двете общини Малко Търново и Царево, които като съорганизатори на това общостранджанско събитие се включиха активно в неговата подготовка, на Българска фондация по биоразнообразие, която в тези тежки дни на икономическа криза осигурява голяма част от разходите за фестивала, на Изпълнителната агенция по горите и на Югоизточното предприятие с неговите поделения, които също осигуриха част от необходимите средства. Благодаря и на всички журналисти, популяризиращи фестивала и пишещи подкрепа на българската природа. Обявявам 9-тия фестивал на зелениката за открит.